Академията за мода реши в самото начало, преди да е започнал ревю спектакъла и награждаването, церемонията за връчване на наградата БГ модна икона, да направи един малък ритуал за тези талантливи студенти, които заслужават нашата подкрепа. По традиция, в унисон с корпоративната социална отговорност, Златна игла, Академията за мода дава своите стипендии на Иванина Иванова, която е наградена за високи творчески успехи с стипендия на Академията за мода Златна игла. Заповядай, Иванина. Тя е студент, четвърта година, бакалавърска степен. Това е нейният сертификат. Честито! Искам да кажа само от две думи. Тази награда е голямо признание за мен и много се радвам, че я получавам. Тя ми дава стимул да работя усърдно за бъдеще, все повече и повече. Благодаря. Вторият стипендиант, Златна игла, социална мисия, е Рая Виктор Георгиева. Рая Виктор, която е студент трета година, бакалавър, моден дизайн в Националната художествена академия. Рая, къде си? Изключително съм благодарна и развълнувана за тази награда. Благодаря на Академията на мода и Любомир Стойков, професор Любомир Стойков. За мен това е страшен стимул. Също така искам да кажа, че това е награда не само за мен, но и за хората, които ме подкрепят, моите близки, но и преподавателите. Благодаря. Благодаря малко. Важно е тези моменти да се запаметяват. Така че ще имаме много снимки. Адмирации за всички студенти. Заповядайте. Аплодисменти още веднъж за тях. Прекрасни са. А сега следва да видим произведенията на студентите на професор Любомир Стойков, специалност моден дизайн в Националната художествена академия. Аплодисменти и начало! Покажи своето произведение Кирил Бучетлийски от Украина, бакалавър, втори курс. То се стреми да открие нови форми и функции на дрехата и ни представя туалет, вдъхновен от деконструктивизма, въплъщение между хаос и ред. И така, аплодисменти за дизайнерското предложение на Кирил Бучетлийски. Следва да видим аутфита на Мейчи Джоу от Китай, бакалавър втори курс, която представя туалет, чиято основна тема е джазът през 19 век, когато тя била важно средство за робите негри, за да могат да изразяват емоциите си и протеста си срещу расовата дискриминация. Аплодисменти за дизайнерското предложение на Мейчи Джоу. Продължаваме напред с Ива Георгиева, бакалавър втори курс. Представя аутфит, вдъхновен от идеята за етично отношение към животните. За изработването му е използван алтернативен материал, направен от чували, който пресъздава визуален ефект на естествена кожа, но е лишен от акта на насилие. Ето ги тя.
снимка. И аплодисменти за дизайнерското предложение на Ива Георгиева. Рая Виктор, бакалавър трети курс. Тя ни показва своя аутфит, вдъхновен от златото, защото то преплита времето плясъка си, за да стане вечно дете на разкоша. Много са красиви заедно, а сега ще видим и туалет. Аплодисменти за иновативното дизайнерско предложение на Райо Виктор. Иванина Иванова от бакалавър четвърти курс, която презентира своя аутфит Еуфория от колекцията Chocolate Diamond, който е вдъхновен от френско реви в Париж, както и от любовта и към шоколада. Аз също обичам шоколад. Туалетът е изработен от тъфта и жакард, ливащи и преливащи се в едно цяло. И аплодисменти още веднъж за дизайнерското предложение на Иванина Иванова. И още веднъж, разбира се, моля ви силно аплодирайте всички тези талантливи млади дизайнери и студенти на професор Бомир Стойков от Националната художествена академия. Всички бяха наистина прекрасни.